Здравей. Много ми е приятно, за мен е истинско удоволствие точно вие да ме посрещнете. Изглеждаш чудесно, като за червен килим в червено. Много ти благодаря, прекрасна както винаги. Благодаря. Все пак, какво е настроението, с което се отправи насам? Ох, ами някак си хладно да ти кажа, треперя. Вътрешно как е? Е вътрешно в очакване, да видим дали сме направили най-добрия албум тази година или пак нещо не ни е достигнало. Според всички фенове, които са тук, не само най-добрия, но те боготворят, обичат и много искат да се снимат с теб. Преди обаче това да се случи. Преди това да се случи. Цяла година, всеки един от тях сме го снимали за телевизията, говоря винаги хубави неща за теб. Какво ти би пожелавам с твоите фенове от ефира на телевизия Планета? Какво ми пожелаха те на мен или какво аз ще им пожелая? Какво ти би пожелал на всички тях? Ох, аз ще им пожелая през следващата година отново най-хубавите песни да бъдат в нашата кошница и толкова незабравими моменти имам с всички тях. Те са навсякъде с мен, всяко едно шоу, всеки един клуб. Така че днес, правейки своята равносметка, разбрах, че всичко това, което правим е за тях.